Сам си! Любо! Деяне, не спорите! Любо, дай я вече! Деяне, помагай! Кой ще иска? Това е второ. Витам! Не с боца! Марти гони! Дани взимаше! Алекс, той така! Дани, гониш! Браво, Дани! Точно, Алекс! Марти, тръгни към топката! Какъв хубав халф си бил ти! Давай! Още обърни я! Крища, обърни я! Крища, стига сте индивидуални действия! Деяне навътре! Браво, Деяне! Точен, Деяне! Леко! Любо, да няма удар! Витам! Любо идва! Крис, имаше! Гони, Крис! Сам си! Добре, защо поемаш натам при положение, че детето ти се е засилило натам? Марти, айде по-бързо с топката, Марто! Деяне, без да настъпваш! Пас! Крис, внимавай тук! Любо, скачай! Че за тебе има човек! Любо! Браво, Георги! Родихме! Трябваше и на тази се надъзиш като предишната. Давай! Браво, Вали! Дизайн! Иска, Деяне, иска. Биве! Любо, айде бе, Любо! Абе, по емисия, бе! Едно хубаво направиш колко 20 са. Витам! Алекс! Удар, бе, Бошка! Бошка, не пазва, удар, бе! Би! Играй бързо! Браво, Дани! Бошка, биеш! Марто, тръгни! Нищо, Марти, дай назад! Марти, бързо назад! Деяне, прибирай гърба на Любо! Назад! Браво, Алекс! Алекс, не му се топи! Деяне, ти си! Браво, Деяне! Дай! Любо, внимавай! Топката му гледай! Стига подскача! Десен крак! Айде! Защо играеш обратен пас? Добре, бе, Марто, бе! Дай ни пускай на Кристиян! Дай, Крис! Дай, Крис! Насочи я! Браво, бе, Крища, бе! Дани, браво! Алекс, ела! Макс, влизай! Давай, можеш! 4 пъти тия там идеха по кръте и вкараха 4 гола, бе! Е, ти изгуби това крака, бе! Браво, Алекс! Давай! Алекс, да ни случи, бе, не навътре! Навътре ще ни я вкарат! Деяне тръгна, Деяне! Сам си, ето го, Дани! Дани, коридор! По-бързичко, Данка! Коридор, Макс! Браво! Сам, Марти, пусни му я! Синьо! Синьо! Марти от тебе! Деяне, връщай, Деяне! Гръбчето на Любо. Добре, ви имате глава, бе, хора! Стига, бе! Деяне ще тръгне, Деяне! Точно! Христче, дайте си я създани двамата, бе! Дори сега, бе, Кристияне! Какво ми спираш? Кристия! Загубиш ли, няма да спираш, защото идваш до мене! Макс идва! Дани, няма как да те оцени, ти си зад него! Макс, срещай! Ради! Ради!
Почвай да гледаш кой те гледа. На кой трябва да дадеш. Ето го, Любо е сам. Чакай малко, Ради, изчакай. Давай. Любо, хоп. По-бързо, Любо. Деяне, ти слез. Той няма как да те види през него. Слез още. Деяне, е там на бялата линия, където е малкото наказателно да те види. Айде, отивай. Ето, видя ли? Айде, потъча. Да, ама първото ти докосване е лошо. Кристиан иска. Дани. Браво! Марто! Браво, Паване! Макси, срещай, Макси. Двойно с Дани, бе. Газ вече. Газ вече тръгнал си. Дани е вътре, бе. Играй му още. Браво, Дани! Любо, точно. Браво, Любо. Ставай, Любо. Дани настрани. Браво! Макси, не бързай. 4 имаш глава. Браво, Макс. Дани, за къде се разбързал, бе, дете? Сам си. Дай назад бързо. 9 номер е твой. Тръгвай. Айде, свалете тази топка долу. Горе, Семисия. Браво. Деян тръгна. Деян тръгна. Сам си. Нищо. Дай да сега да си я вземеш. Реакция. Деяне. Браво, моето. Ето това е. Пас. Дайте си я, бе, деца. Стига я подих тебе. Така. Давай. Синьо. Дайте си я. Синьо е Деяне от Кристиан излиза това. Дай назад. Вие не искате да се дадете, вие хабите излишна енергия за глупост. Само точното. Деяне назад. Дани, да не те върти, Дани. Любо удар. Любо удар. Любо. Ама няма кой те чака. И сега контратак. И ти пак спираш да гониш. Мартин диагонал. Браво. Нищо. Браво, Марти. Взе си, Марто. И удар. Браво, момче. Пускай долу играе. Крис, отивай. Деяне веднага на първия. На първия Деяне. Тази топка сериозно ли е? Любо. Дани, тръгвай. Деян тръгна. Макси, бие. Браво. Идеална, Дани, по-лекички само. Деяне на върто бързо. Аре, отиграй една, бе. Деяне, преса. Любо, ела насам, Любо. Марто, гърбът ти. Любо, едно настрани. Любо, моля те, не с петички. Нищо, Любо, нищо. Бери, айде, бе. Давай, бе, отивай. Кой? Да, той си знае, так и вътре. Давай. 18 не е повече. Давай. Дай му я, напутай го. Коп настрани. Браво, Деяне, тръгвай. Супер, ето това е. Въдя. Давай, Деяне. Браво, Дани, видяхте ли? 1, 2, 3. Търси хора вътре, Георги не клюва само. Марто, ти да центрираш, Марти. Деяне. Макси, тая е твоя. Настрани, Любо. Браво, Любо. Макси, напред. Синьо теч, Деяне, връщай, Деяне. Дай стъпи, бе. Деян тръгна. Браво, Деяне, едно. Деян вкараш. Браво, Егор. Макси, пак подисваш. Макси, гърба на Любо. Браво, бе, Любо, бе. Супер. Деяне, сам ела. Ела, че... Добре, Деяне, браво, моето дете. Деяне, изпълняваш. Не мога да видя там. Айде, Вели, иска да потъча. Вели, зад 7 номер. Давай, смело. Смело на Вели, бе. Не го бутай, бе. Защо го буташ? За какво го буташ? Ма тя ще мине. Ма ти не искаш да скочиш горе. Сани, смело.
Пак само бил, ама не се връщай. Като не можеш, няма се включваш. Си вкарате автогол така. Макс настрани, браво! Марти, играй му! Дай, Марти! Марти към тъча! Браво, бе, Мартине! Марти на место! 11 номер, зад него! Служи сам искай! Любо, много се изхвърляш, Любо! Макс, не, стига, Рита, моля те, стига, бе. Стига, че ми става. Бели, отивай! Бели, отивай! Бели, този пас трябва да го пресечеш, Велка! Браво, бе, Мартине! Марти, браво! Любо, много се изхвърляш напред, кажи му на Макс сега да го фане ти назад. Дани, айде по-смело, Дани! Деяне, тръгни! Удар! Удар! Айде, бе! Не! Давай, нищо, ставай! Не мога да гледам отзад, казвам ви, бе! Бели, отивай! Бели, подгони, защото Деяне на твоето място. Подгони! Любо, не! Бял! Сами, ела! Деяне! Айде, моля съдът, ви, ела! един път стъпете отзад, бе! Сами, нашия! Чакай, Балти! Давай, играй, самка! Бяла, бяла. Те прехвърли, бе! Макси, дръпни се, бе! Води първи бързо, бе! Любо, внимавай, ще набягва! Дани, внимавай! Искам пак средата! Браво! Макс, по-силничка! Леко, Мартине! Абе, Рития, бе! Не мога да пазя! Сами, не бързай всяка да... Айде, бе, Данкио, не спирай, бе! Айде, пас! Извеждаш! Добра! Можеш и на Вели! Между другото. Вели, отивай! Айде, бе, Вели! Как ми потичваш едвам ти? Сами стой така. Браво, Марто! Макси, събери, бе! Напред играй! Може кара, бе, там! Дани, как е пауъра? Как си влезнал и връзваш? Води, отивай! Любо, внимавай! Сами идва за тебе! Тъч! Браво, бе, Самка, бе! Браво, бе, Сами, бе! Самка, потъчеш ще лъже! Браво, Сами! Не, Самка, без шпагати отзаде! Поемя! Браво, Макс! Бутай удар, бе! Дани, нямате в средата! Бошка, на тренировка ще спусиш върнеш, не мога да тръгнеш до врата. Дани, фари човек! Да скачаш ти с човек! Георги, скачай! Пак се пазиш, ще си я вкарат и нищо не я вкарат. Сами гледайте топката! Любо, не ми се стави на гредата! Удари топката, бе! Бери с него! Макс, скочи вътре, бе! Къде ми такова ще я? Любо, скачаш зад тебе, човека! И ще се мушне зад гърба и ще я вкара пак! Все едно не го казах същото! С балетна стойка я вкара. Любо, като има корнер, играеш на... Давай! Браво, Влади. Продължава да ги целиш за да да, Влади ги цели, Любо! Самка, Любо като вземе топката след се там на бялата линия да вземеш. Дай, отивай, Сами, отивай! Бърз теч на Вели! Айде, Вели! Мерси, че ми изкарата. Взимай, дай! Тя топката е отвънка и ти пак я ричи. Тяхна е, Влади, бегай, бе. Той текем тъщи 1 метър. Бегай назад. Бегай! Макси, бегай! Дани идва. Браво! Бошка! Пробай я! Пробай я! Пак!
Добре, Макс. Макс, си връщай назад сега. Двойно с... Айде, дай му да Вели. Браво, Марти. Дани, Вели. Остави я на Ради, остави я на Ради. Позиции бързо, вътре. Биеш! Ето, глупостите ви пак нямат край. По време е край. Тренер, може ли да остана защитник? Да, Самка, остани с